Здравейте, хора! Днес се опитам да спукаме този балон с този нож, този нож, този нож и този нож. Огромният. И също с това. Тези, които не знаят, трябва да се абонирате за камбанката, да оставите лайкове и коментари. Хора, тук ще ви остава, за да гледате балона, а аз ще стрелям по него. Нека се опитаме с този нож. Не успях да оцеля. Сега с този нож. Не го оцелих. Хора, трябва да се презарежда всеки удар. Не се изстреля. Оцелих го, ама не се спука. Нека с това да се опитаме. Хора, нямам късмет. Така. И... Хора, не стана. Имам още един шанс. Не стана и това е провал. Сега след това. Сега вече е интересно. Хора, това заседна. Има един заседнал патрон, така че сега ще го правим. И да почваме да стрелям. Гледайте сега. Хора, това нещо не стреля. Хора, и това е провал. Имам последен шанс. Ако успея да улуча с това, направо не знам. Хора, не стана и за това си улесних задачата. И ето това, лъкът е така и го изстрелвам. Да видим дали ще оцеля и съответно дали ще го сцепа. Хора, много е трудно да се зареди това, бе. Би трябвало да е готово. Хора, няма да стане и това. Затова има последен вариант. Ето това е моето старо оръжие. След ще изтребваме това и след това. Би трябвало да стане, ако не, видеото свършва. Хора, не оцелих и време е видеото да завърши. Чао, чао!